Тази стена е направена с техниката КОП. Това е най-свободната техника, позволява всякакви форми. При нея вътре има вградена дървена носеща конструкция. Тук се вижда една от колоните и две от паянтите, които държат конструкцията. Най-напред направихме дървената конструкция, покрива. И тук вече на покрито направихме стената. Стената, това е коп, който се бърка земя и слама и на слоеве. Днеска повече от 30 см, 40 максимум не може да се направи, защото земята е мека и тя почва да се деформира. Но до следващия ден стяга и с една тесла така отдялвах да изравня. И там виждате, има едно малко парче, което е неизмазано. И как изглежда стената преди да се измаже. И така на следващия ден още малко дигаме и така